Направо ни се разказа играта с тези топли тропически дъждове. Всичко почна да ма сърби. Добро утро, бандичка! Намираме се в нашото Airbnb. Плановете за днес са да отидем до Роуд Тахана. Роуд Тахана е едно истинско спиращо дъха място. Докато се стигне до него, не е просто маршрут, а е цяло преживяване. Тесни пътеки, тесни пътища, спиращи дъха гледки, водопади, джунгли. Просто едно уникално място. Гледайте! Отключвай! Искам да покажеш на моята аудитория как се отваря задната врата. Отваряй доко! И трябва на всички индивидуално да му ходим. Това е много интересно. Вземем една белвитка и потегляме. И така, бандичка, само искам да видите това градче какво представлява. Мега малко селце, стари коли, туристи. Прави много голямо впечатление факта, че в този малък град има наистина толкова много хора. Няма нищо общо с Хонолулу, но всеки един град, всеки един остров си има своя собствен чар. Тук отиваме нататък към улицата и вижте само как изглеждат магазинчетата, маркетите. Там има още няколко маркета. Ето една бензин станция, вижте колко стара изглежда. Ето регуларния бензин, колко е на галон. 4,54, което е ефтино. Между другото, тук ми направи впечатление водата, която си купихме в Хонолулу. За 24 води за 4 стека бяхме платили около $34. Вчера взехме абсолютно същата вода, абсолютно същата бройка за $7. Това е убийствена разлика, разбирате ли? $27 разлика в цените между двата острова. Това е просто убийствено. Между другото, тези хора тук, ето където са седнали, само чакат някой да си паркира колата на паркинга и да подкарат, искат пари и такива неща. Навсякъде ги има такива хора. Какво представлява една съндвичарница в Мауи? Как мирише на лук. Бандичка, вече сме на мястото, паркирахме джипарата. След час и половина път, завои, най-различни спиращи дъха гледки, водопади. И най-интересното, че за този парк, Лайнапа Непа, мисля, че се казваше, трябва да се направи резервация предварително. Само искам да видите за какво стана въпрос. Вау. Долу има плаж, сега мислим, че можем да влезем там. И като цяло има много приятни вълни, там гледам, че хората скачат от скали и може да видите в далечината колко красиви скали. Така, продължаваме напред. И тук, между другото, в този парк е позволено да се къмпи. Може да си донесеш, може да влезеш с кемпер, да си направиш, да дойдеш с палатка. Абе, като цяло е много яко. Искам, бандичка, да забележите тези две дупки вътре в скалите как са образували и когато идват вълните и се блъскат вътре в скалите, тук направо изригва вода от тези дупки. От другата страна също има няколко дупки. Баси майката!
в този парк, където влезнахме, за който си платихме, за да видите Black Sand Beach, трябва задължително, предварително, ако идвате, да си направите резервация, да си платите и да покажете на входа на жените, които стоят на портала QR кода, който ви го дават от самия сайт. И както винаги, пак не заваля дъжда, насякъде не преследва. Където отим, дъжд, дъжд, дъжд. Вижте само какви черни камъчки, много е красиво. Искам само да видите докъде се дига. Майк! Ето, виждате ли какво се случва, когато се приближите твърде много до скалите, където нямате си представя колко голяма беля може да стане. И така, нека да видим тук каква е гледката и дали се заслужава. Вау! Времето почна да се разваля, отделно океана дойде насам и е там, тези хора, виждате ли жената е там с мъжа? Това са българи! Тук може да видите наистина колко е диво. Вижте какво училище има тук, в Мауи. Нека включим турист мода. Отиваме да видим Red Sand Beach. Сега отиваме да видим червения плаж, който е от другата страна на този хълм. Тук ще направим лек хайк. Пътешественици напред. Ойде! И така, дойдохме, видяхме, тръгнахме. Вмъкваме едно съобщение. До всички вас, които посещавате планини, ходите по походи, всякакви такива красиви места, водопади, реки, язовири, където и да отидете. Абе, пазете я тая природа, бе. Като видите един букук, вземете го, хвърлете го. Забелязвате ли, че днеска почти цял ден съм гол. Буквално, тук е много топло. Тук наистина мога да кажа, че е много топло, много задушно. И наистина, със сигурност, когато тръгвате на такива пътеки, хайкове и правите дълги приключения, със сигурност вземете повече вода, сладичко, да си вдигате захарта, нещо за хапване, фъстъчки, протеинови барчета. Задължително да си презареждате постоянно енергията. И сега продължаваме напред по тази сладка бамбукова пътечка. Нямам си ни най-малка представа какво е наименованието на тези дървета, обаче са доста такива оплетени едно в друго. И буквално цялата пътека е покрита от корени. И тези корени са образували стъпалца. Аз си нямам ни най-малка представа тези пътеки как се образуват, честно. Но се заслужава това нещо да се види на 100%. Така, влезнахме в бамбуковата горичка. Както виждате, взех си тук един пръст, един бамбук. Обаче е добре, че е толкова гъста тая горичка, заваля брутален дъжд. Аз го виждам, аз не мога да ви го покажа на камерата, обаче като погледна към водопада, се вижда брутален дъжд. Продължаваме напред, там много се открива май, а? Бая се понавалява. Аз весли съм гол, мен не ми поката. Тук може да видите какъв дъжд вали. Направо ни се разказа играта с тези топли тропически дъждове. Това беше ирония. Всичко почна да ме сърби. Гръб, ръце, крака. Тук целите станахме мокри, лайняни. Краката, ръцете и гърба направо ме убиват от сърбеж. Много ме сърби, особено гърба направо полудявам. Hello. Hello. How are you? Ти пък какъв бамбук изкара, бе, брат? Много яка пътека, не съм виждал до сега такава пътека. Бамбукова. Ние сме почти на дестинацията. Интересното тук е, че няма само един водопад, а няколко водопада. Но искам само да видите за каква красота става въпрос, от всякъде тече вода. Като цяло, ако трябва да бъда честен, бавно, не съм сигурен дали искам да мина през тези храсти, защото всичко ще започне да ме сърби. Но важното е, че водопада е тук, аз съм под него. От всякъде по скалите пада вода
И красиво. И така, бандичка, приключихме с дестинациите за днес. Посетихме 2 плажа, 1 национален парк, 1 водопад. А докато дойдем до тук, видяхме още много водопади. Беше наистина много интересно. Беше не просто маршрут, а цяло преживяване. Ще ви бъда изключително благодарен, ако се абонирате, харесате, коментирате този клип. Идват много интересни клипове, не ги пропускайте. Чао!